Кой си ти? Кой си ти? Всеки лива! Лягай на земята! Добър ден! Вие сте с предаването Малка къщичка на телевизията Тумка на Фафа. Ние сме в навечерието, всъщност сме вече в най-хубавия празник, а именно Възкресение Христово. Христос възкреси, да кажем на уважаемата публика. И мисля да поканя първия си гост. Заповядайте. Евлоги. Да, здравейте, приятно ме. Заповядайте. И така, искам да я попитам какво мислите за най-светлият християнски празник, именно Възкресение Христово. За Великден? За Великден. Как е? Как се чувствате на този ден? Предни минали години, Великден за мен беше нещо като един ден повод за пиене по-скоро. И след това вече почнах да обикалям църквата, Там пък при църквата, какво да ви кажа, той попа пиян, идва, пее там песни, хората се смеят, забавляват. Това е хубаво, няма проблем. Не е казано, че... Да. И после да получаваме състезание, бутане, падат частички, огасват. Като цяло, да. Добре. Доста деца се израждат, като цяло. Някои скорити гледат. Добре, искам да ви питам. Моля? Не говоря за това. Говоря за Никола Тесла. Твърди против. Добре, разбирам ви напълно. А какво смятате за лалетата, които се седят всяка година? Баба ми имахме в нейната градина. Тя гледа лалета. Да. Не ходя от магазин. Баба има лалета. Да. Какво има? Какво има баба ти? Има да те питам сега. Баба ти какво има? Прасета няма. Има зайчарник, но зайци няма. Кошки гледа. Питял, той питял. Да. Много ги беше тя. Какво ще за елмариачи? И на комшиката на ебака кошки. Той е отпитял. Друг кой има? Голяма градина, домати, картофи, арпаджик, лук, краставиче. Сега като каза така, се сетих всъщност. На този ден един от нашите най-добри колеги, репортери, има рожден ден. Да поздравим Яни Стоянов от студията на Искрено Малка къщичка. Да, знаете ли Яни Стоянов? Благодаря, да. Но и то вижте, важно е на колко се чувстваш, все пак. Нали, на къва ми може да е на 15, ама... Нали, сега вече съм на 26 и сега като стане лятото вече сваляме. Сега сме на 22, 21. Той преди като бяхме малки, по 19 годишни бяхме, много ги бахме. Как да е, извинявам се. Нормално, това е по морето. По морето, какво да ви кажа, бира цаца и рушкини. Ние това искаме. Това искаме. Какво му трябва повече на човек? Днес тук сега в Вселената, обзор България. Днес сега тук, обзор България, къмпинг, малка къщичка, шума, трева, ейка, болче, винче, гайка. Спокойно, няма вятър. Днеска баба Нинка е прибрила 6 човека. По улицата. Това значи, че туристи има, но вие трябва да ги намерите. Да. И така, това предаване трябва да продължи с музикален блок, но от апаратната ми съобщиха, че трябва да ангажираме зрителите с още някакъв вид дейност, защото музикалният блок няма да може да бъде пуснат на време. Та, може да споделите вашето мнение за... Ами той Кирчо ми се обади оня ден. От утрешния блок, дед го уволниха. Аз съм виновен, нали? Той не ми сърди човека, ама той се знае, той се е виновен. Каза, обмислихме един проект за зумба. Значи това лято ще правим зумба парти в парка долу. Зумба! Да, не в амфитеатъра, тръгни там на тревичката, че нали като падат и да не си чупите колената. Разбрах за тази инициатива. Жалко за тия, които като паднат не си удрят първо, ами се удрят първо носа. Да. Какво да правиш? Съдба. И ще правим зумба парти, ще бъде интересно. Танци, манци. Ние 250% ще бъдем на място на събитието за законение малка къщичка. И да кажа, цената на билетите няма да бъде 100 лева, ами ще бъде безплатен. За красивите дами, разбира се.
Ние може да ви съобщим и телефоните за записване към това парти, което мислим да правим, зумба парти. Мисля, че ще бъде нещо невероятно. Също така предлагаме и рибалка. Може би ще в началото на юли, когато е може би... Откриването? Да, Не, Кирчето разбрахме още на 24 май. На 24 май няма да има, според мен. Добре, това ще го обсъдим допълнително, не е нужно да закараме в студиото. Заради Кирчо. Заради Кирчо. Кирчо е малко своенравен тип. Значи един път си беше пуснал коня в оризовите пасища. Още маяк дет нямаше камерата тогава. Трябваше да го снимаме. Трябваше. Той да каже... И крайно съм разочарован от тази концерта на Манол Димитров. Ами... Това не е никакъв барман. Абсолютно да не говорим за певец. Значи, такива плейбекчи... Как може ти кебабчето да го печеш на 5 страни, при положение, че е с 4 квадратно? Как го изпече? Питулечно кебабче. Питулочка. Питулечка. Сливанска кайма. Сливанска кайма. Кашкавала свърши. Горнобанска ракиха. И разбира се... Хасковски краставички. Горно-оряховски суджук. Горно-оряховски суджук, извинявай. Какво? Нещо за суджук ли искаш да кажеш? Много е хубав. Много е хубав. О, как се пипи чистата. Има го в Lidl на промоция 2,60 обаче. Ами... Какво да ти кажа? Какво да казвам и аз? Предаването е към своя край. И ние ви пожелаваме едно наистина... Весели празници и стига сте чукали яйцата, изчукайте жена. Хоу-хоу. Здравейте. Аз ще го изрежем това, което ми не трябва. Едно, две, три. Как камера да гледам? Къде? Добър ден! Добър ден! Не, ти такова, ти не си в началото в студиото. Дали? Ти си госта. Oh, it's a beautiful world. It's a beautiful